Преминаваме към хранене номер 3. 100 грама оризов гриз, 50 грама ананас и 15 грама фъстъчено масло, по-скоро масло от кашу. Отгоре съм поръсил с канела. Беше във фризера до сега и малко е позамръзнало, което така като сладолет останало. Боята е готова, при тръгването ще преценим дали ще слагаме още. По-скоро дали ще правим някакви корекции, тъй като малко се изтрива понякога, някъде остават петна, но за сега е добре. И ще запазим нещата по този начин. Имаме всичко необходимо, взел съм в раницата още едно хранене, оризовки. Оризов гриз си взех, ако нещо се наложи да си направя още. Кърпата, това нещо ще го взема, лягам на него, там си почивам за сцената. Колко е часа в момента? Към 12:30 мисля, че 12:30. Аз излизам на сцената в 4, след малко вземем един Uber и тръгваме натам. Преслав още спи, ще го изчакваме да се събуди. Ами, момента дойде. Слагам всичко на една карта и тръгвам към сцената. Чувствам се благодарен за пътя до тук, за уроците, за болката, за подкрепата, която всички вие ми давате, които не спряхте да вярвате в мен дори в дните, когато сам се колебах, когато не виждах почти смисъл. Колкото и клиширано да звучи, това не е просто състезание, а това е резултат от стотици жертви, дисциплина и вяра, които съм вкарал. Каквото и да се случи, излизам с едно сърце пълно с гордост и едно обещание, че каквото и да стане днеска, няма да спра. Тук бекстейджа, само вижте, има си цяла зала за трениране, че там има някакви голи жени, да не ги снимам. Много е яко, ще има как да се понапомпам, брутална работа, няма да мисля за ластици, глупости. Евала на хората, всички тук са уроди, яки момчета, ама няма да им се даваме. Please welcome on stage number 29, Radostin Svedanov. Ами, ние се прибрахме. Не можахме да влезем в топ 5, не се класирахме добре. Ама, каквото такова.
Тъпо е, гадно е, разочароващо е. Честно казвам, очаквах да вляза в топ 3, най-малко. Миналата година ни казаха, че ни трябват повече размери, сега не знам, ще питаме пак за фидбек съдиите. Кондицията може би не беше на... Това е ясно, че не беше на 100%. Тук сме на 11-та седмица от подготовката. И в момента е много тъпо, защото когато се класираш на такова място, 6-то, не знаеш точно как да продължиш, не знаеш на къде да поемеш, какво да правиш, дали сега е време да правиш основен пак и да се чистиш, дали трябва да продължиш да чистиш за следващото след 2 седмици. Според мен за 2 седмици няма да стане кой знае каква промяна. Има едно състезание, което е в Португалия след 5 седмици, за там със сигурност кондицията ще бъде подобрена. Няма как да сме сигурни в нищо, но след 5 седмици може да сме в много по-добра кондиция, но да кажат примерно, че сме изгубили размери, че трябват пък размери за там. Реално това е риск, който трябва да се поеме. Излязохме малко на разходка, дойдохме в едно заведение, в което предлагат традиционна испанска храна и аз от доста време искам да си взема една паела, което представлява скариди с ориз, нищо прекалено, не ми е и до ядене в момента, не ми е до някакви големи читове, до някакви големи хранения, просто искам да се насладя на момента, да се отпусна, да хапна нещо нормално, като разбира се, сега ще ви покажа и порцията. Скариди с ориз, нищо трагично, нищо, което да е като някакво плюскане и така нататък. Това е нещо, което със сигурност може да се хапва в ограничени количества най-вероятно и всеки ден може да се яде. И така, време е за тази вечер да се отпуснем, за малко релакс, да се насладиме на 1 юни, на деня на Преслав и от утре да прецениме даже още до вечера, като се прибереме вкъщи в Airbnb-то, да прецениме как ще продължим за напред. Имаме няколко варианта, трябва да видим фидбек от съдиите, трябва да преценя дали има смисъл да излизам след 2 седмици или да изляза след 4 или да правя основен и да излизам пак. Просто трябва да разберем какво точно ми куца и дали е сега момента да настъпиме за прокартата, да може да постигнем всичко, реалистично да погледнем на нещата. Но да. Но не е опция да се предавам сега и да спирам в никакъв случай. Просто искам да видя кое ще е най-правилното за мен в момента. Айде след малко ще ви покажа храната и това е. Оха, изглежда много апетитно. Сега ще я пробвам да ви кажа дали е приятно на вкус. До сега не съм опитвал такова нещо. Реално е доматен сос, гледам, че има. Скариди и оризче. Направено е така на манджичка. Мирише много добре. Аз съм голям почитател на скаридите. И сега ще видим какво ще стане. Да видим как е като вкус. Няма със сигурност да навреди на формата, защото най-вероятно ще продължаваме да се готвиме за следващото състезание, колкото и да е тегаво, защото едно е да се класираш трети, втори, поне да вземеш някакъв медал, нали, след всичко това, да продължиш малко по-уверено, малко по-надъхано, ама такива моменти ще ги има винаги и трябва да можем да се справяме дори след такива разочарования. Това показва характера, това показва психиката и това показва, че си готов да станеш шампион някой ден. Много е хубаво. Между другото, колкото повече ям от това, толкова по-вкусно става. В началото малко ми беше странен вкуса, но може би защото си е техен традиционен. И аз сега не съм ял нещо подобно дори. Но явно така, рецепторите ми свикват. И сега като хапнах няколко такива и много е вкусно. Много е добро, препоръчвам го. И е качествено като храна, защото има белтачини. Има хубав въглехидрат. Да, може би мазничко такова. Не знам
зехтин дали има и колко. Виждам, че има доматен сос, но пък не стои мазно като олио. Така че не мисля, че е някакъв мега лош избор. Испанците знаят как да се хранят. Затова са толкова яки и станах 6. Това е вкусно вече. Това е мега вкусен хляб. Я да видим. Хлебец. Такъв хлебец, кога не съм ял. Това му липсваше. Хлебец. Роси, сега като го пробваш с хлебец, всичко е по-хубаво с хлебец. Много добър. Толкова става. Между другото, колкото повече ям от това, толкова по-вкусно става. В началото малко ми беше странен вкуса, но може би, защото си е техен традиционен. И аз сега не съм ял нещо подобно дори. Но явно се така, рецепторите ми свикват. И сега като хапнах няколко такива и много е вкусно. Много е добро, препоръчвам го. И е качествено като храна, защото има белтъчини. Има хубав въглехидрат. Да, може би мазничко такова. Не знам зехтин дали има и колко. Виждам, че има доматен сос, но пък не стои мазно като олио. Така че не мисля, че е някакъв мега лош избор. Испанците знаят как да се хранят. Затова са толкова яки и станах 6. Това е вкусно вече. Това е мега вкусен хляб. Я да видим. Хлебец. Това му липсваше. Хлебец. Роси, сега като го пробваш с хлебец. Да. Капуста.